Здравейте! Може да ви питам какво смятате за зелените сертификати, които бяха въведени от днес? Аз съм за, защото съм вакциниран въпреки възрастта 80 години. И се чувствам добре и съм доволна. Цяла Европа има 90%. Нашия народ не е дисциплиниран, не се спазва нищо, може би и дълго. Минавам през метрото и долу на Софийския университет. Такава огромна опашка от млади хора да се вакцинират. Може би, защото вече повечето работни места препоръчват, може би. И затова впечатлих се в това число и моя внук го пратих и той виси да се вакцинира. А на какво според вас се дължи тази недисциплинираност на нашия народ? Той е в бита ни. Никога не сме били дисциплинирани, ние сме орел, рак и штука. Такова моето мнение. Ами по принцип е ужасно. Защо така смятате? Защото е дискриминация, това е нарушаване на Конституцията на България. Не може да те принуждават да се вакцинираш. Извиват ти ръцете до момент, в който ти казват не, не е задължително да се вакцинираш, обаче утре ще ти изгонят от работа и какво правим тогава? Колко време мислите, че продължи тази мярка? Еми, предполагам, че ще е само до, може би, до зимата, докато, знаете, зимата, ноември, декември, вируси, може би после пак ще се успокоят нещата, ама не знам. Като, не съм съгласна с сертификатите. Защо не? Ами защо? Защото аз, например, имам автоимунно заболяване и не мога да си поставя ваксина. И сега какво непрекъснато да ходя на изследване, за да се възползвам от някои услуги, например. Не съм съгласна. Смятате, че това е някаква форма на дискриминация? Ами да, нарушавам и правата. Нарушавам и правата. Аз, нали ви казвам, с автоимунно заболяване съм от 30 години. И какво? Сега всеки ден ли да ходя на тестове? Не мога да си сложа ваксината, плюс това имам няколко сериозни алергии към антибиотици, към природни продукти. Какво да направя според вас? Вие какво ще кажете? А колко време мислите, че ще продължи тази мярка? Ами не знам, доколкото виждам е безсмислена. Някои хора казват, че ако тази мярка не проработи, трябва да се въведе пълен локдаун. Вие какво смятате по въпрос? Вижте, аз идвам от Холандия, която няма абсолютно никакви маски никъде. Дори в магазини, дори на закрити пространства. Ако държавата се намеси като компенсации за бизнеса, пак нали може, ама какво ще помогне един локдаун? Не знам. Не искам да влизам в такива, защото вече всички станаха вирусолози и неща, но това със зеления сертификат вече прекрачи всякакви граници и не е често. Да излизаме с пропуски от населените места, просто е смешно. Това беше и абсолютна грешка, където се затвориха парковете и градините. Не може човек да отиде на вилата си, където е сам и е сред природата. Това беше просто, не знам, безсмислица. Същия резултат е и в Англия, където направиха такъв локдаун. И какво спечелиха? Нищо, не знам. Нямам поглед абсолютно, макар че следя новините и информацията, но не мисля, че това е решение.